Какво е несправедливо покачване на цената? Нека на опашката имаме частници, обикновени хора и индустриалци. Индустриалците са с нагласата да купят повече от един хляб, за да продадат купеното в съседното село. И те ще търсят цена на едро. За тях фурната се явява като стоковата борса, а не като фурна, защото фурната ще бъдат те в съседното село. А какво се прави на тържището, наречено борса? Постига се цена за количество с единичен пазарлък или се постига цена на публичен търг. И тогава търговията ще изглежда така. Имаме 50 хляба и опашка от обикновени хора и индустриалци или търговци, прекупвачи. Първият човек купува един хляб. Цената на останалите се покача с 1/50 част. Втория също купува един хляб. Цената се покача с още 1/50 част. И като минат 25 човека така, цената вече ще се качи с 50% повече на оставащите хлябове. Или това е 25-50 ти. И нека 26-тия клиент е индустриалец, който иска да вземе 15 хляба и почва преговори пазарлъци. И така успява да свали цената, каквато е била преди 5 клиента. Тоест, с покачване от 20-50 била тогава. И за това този човек, това ще му е цената на едро заради количеството. И той ще реализира една сделка. А за останалите хора след него, цената изведнъж ще се покачи на 35-50, защото е взел 15 хляба на спазарена цена, която е слизане с 5,50 от 50%, които пък са 25,50, както казахме вече. А за следващите купувачи търговията продължава от покачената вече цена, която е 25 плюс 50, 50, т.е. 35,50. И хляба отново ще продължи да се търгува справедливо, след това несправедливо очакване, и това ще продължи да се повтаря след всеки следващ търговец, който се пазари и иска цена на едро между обикновените хора на опашката.